Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Мартин Димитров се интересува от бъдещето на Дани Рикьярдо и дали в крайна сметка той няма да остане един нереализиран като световен шампион, голям талант в Формула 1, защото той е на 33, до година в Макларан едва ли ще има най-добрата техника, с която да спечели, напусна Red Bull, не беше щастлив там. Какво можем в крайна сметка да очакваме, дали наистина няма да стигне до крайния успех Даниел и ще бъде поредният, впрочем, изключителен пилот във Формула 1, който няма световна титла. Онова, което си мисля за неговата кариера, че в крайна сметка той избира едни съвсем не лоши опции за нейното продължаване. Да, той не беше щастлив в Red Bull, просто защото категорично виждаше, че няма как да получи същата възможност да се бори за титлата, каквато има Макс като световен шампион, да, евентуалната борба. И че при една по-добра техника в отбора едва ли ще има шанса да стигне до успеха на съотборника си. Или както се връщаме назад в годините към годините на Фетел и на Уебър, просто не искаше да попадне в ситуацията на до някъде своя ментор, защото не мога да кажа, че Уебър в някаква степен, кой знае колко много е повлиял върху кариерата на Даниел, но все пак до някъде те са много близки още от доста години. В Red Bull нещата според него бяха абсолютно категорично насочени към успеха на Макс. Не, че в крайна сметка те нямат основания за това, но той смяташе, че Renault с пътя на развитие, който извървяха през последните години, 9-то, 6-то място, 4-то място в класирането при конструкторите, той ще има добър шанс след още 2 години, приблизително, както беше предварителният план, 5 годишен план, 6 години най-много, да се бори за титлата. Но миналата година беше много разочарован и не само от отбора, не само от автомобила. Автомобила беше сгрешен, аз мисля, че доста сме говорили за това и по време на самите състезания съм го споменавал, тази недобра работа на аеродинамиката, на конструкцията на шасито, на вихрите зад предните колела, които не можеха да бъдат управлявани и така нататък. Той беше разочарован от това, че не виждаше твърдата категорична посока на развитие в отбора и достатъчно добре подреденото, осигурено за бъдеще финансиране на целия проект. Защото след това, което се случи с Карлос Гон, там имаше колебания дали да останат във Формула 1, дали толкова много ресурси да се отделят за нея, изобщо какво да се случва. И в крайна сметка, при положение, че от Макларан Зак Браун така активно се опитваше да го ангажира в продължение вече на 2 години, предпочета да избере опцията Макларан, където с задвижваща система на Мерцедес, перспективата в определен етап от настоящата година, дори през пролетта, изглеждаше по-добра. Никой не знаеше, че Рено ще направи така добра стъпка напред. И според мен той избра по-логичната опция в крайна сметка за себе си. И сега дали това е добро или недобро решение, както се казва, бъдещето ще покаже. Никой така малци не бяха тези, които вярваха в успеха на Хамилтън, когато напусна Макларан и отида Мерцедес. Макар че имаше такива хора, които много добре знаеха, че това е най-правилният ход. Но да речем, според мен е трудно да се прогнозира дали проекта Рено или проекта Макларан би стигнал по-бързо до успеха в близко бъдеще, отколкото така в момента изглежда. Много е особена ситуацията, защото погледнато към настоящия момент, за Макларан би трябвало да очакваме все пак някакви трусове с интегрирането на една напълно нова задвижваща система. В Рено нещата изглеждат по-подредени, но в малко по-дългосрочен план си мисля, че да видим в крайна сметка кой от двата проекта ще бъде по-добрия.
А дали той ще стигне до титлата, вече е още по-сложен въпрос, защото ако приемем, че всички мерки, които ще започнат да работят от до година, ограничаване на бюджета, колкото си по-назад в класирането, толкова повече изследвания ще можеш да правиш. Има много екзотични предложения от страна на Франс Тост, примерно за изравняване на задвижващите системи с това най-силните агрегати да получават по-малко гориво. Това е една много интересна тема. И така нататък, и така нататък. Значи, ако всичко това заработи като общ пакет и силите се поизравнят, вече в много по-голяма степен нещата ще започнат да зависят от пилотите и тогава Даниел, независимо с това, че избра Макларан или ако беше останал в Рено, със сигурност може да има по-голям шанс да спечели титлата от това, което изглежда в момента. Така че никога не се знае, в крайна сметка, дали един пилот ще успее да стигне до върха или не. Аз съм абсолютно убеден, че абсолютно огромен брой хора не са вярвали, че примерно Дженсън Бътън ще стане световен шампион, така както се случи в крайна сметка през 2009 година и то с отбора на Браун, който в крайна сметка беше пред пълен фалит само седмици преди да започне шампионата. Никога не можем да погледнем какво наистина ни предстои. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.